Здравейте! В този час започва първият брифинг на Националния оперативен щаб. След няколко месечна пауза излъчваме го наживо от Министерството на здравеопазването. Има още 3 минути да изчакаме. Те масички са тук. Моля? Чакаме ли 3 минути? Добър ден на всички! От днес започваме ежеседмичните брифинги, които ще се състоят в Министерство на здравеопазването към настоящия момент. Днес брифингът ще бъде в състава, в който го виждате. Всички лица са познати на медиите и на обществото. От следващата седмица съставът ще бъде различен, ще се редуваме, всеки от нас има ангажименти, но информацията, която ще получават българските граждани, ще бъде тази като формат, която ще получавате и днес. Предлагам с оглед на по-голяма оперативност брифинките да бъдат не повече от 30 минути. И всяка една от медиите, които присъстват, да има възможност да зададе по един въпрос, за да можем да отговорим на всички медии, които сте тук в момента. Започваме с информацията такава, каквато е към настоящия момент. Данните, които ще ви изнесем, са реферирани от две световни организации. Едната е Световната здравна организация, другата е Центърът за превенция и контрол на заболяванията в Стокхолм. По данни на Националната информационна система за борба с COVID-19, за последното денонощие има 286 нови случая. Проведените PCR тестове са 4934. По области по настоящ адрес на лицата с положителни тестове са най-много Благоевград 34, след това Бургас 19, не ги говоря по хронологичен ред, Варна 6, Велико Търново 2, Враца 5, Габрово 17, Добрич 5, Кърджали 13, Кюстендил 5, Монтана 12, Пазарджик 9, Пловдив 24, Разград 2, Силистра 9, Сливен 7, Смолян 4, София област 1, София град 57, Стара Загора 20, Търговище 7, Хасково 6, Шумен 11, Ямбол 11. Общо потвърдените случаи у нас са 20833, от тях 5374 са активни, 14634 са излекуваните, 145 от които през изминалото денонощие. Към настоящия момент 837 лица са в лечебни заведения за болнична помощ, 44 от тях са в интензивните структури. Под карантина са 7767. Общо починалите са 825 до момента. За последното денонощие са 12, от които починалите са мъж на 92 години с хронично белодробно заболяване, мъж на 66 години с диабет и сърдечно заболяване, мъж на 72 години с пневмония, жена на 84 години с сърдечно и хронично бъбречно заболяване, мъж на 78 години с сърдечно заболяване и диабет, жена на 80 години с сърдечно заболяване и диабет, жена на 55 години с диабет, жена на 56 години с диабет, жена на 65 години с онкологично заболяване и сърдечно заболяване, мъж на 65 години с диабет, жена на 76 години с диабет и сърдечно заболяване и мъж на 95 години
за когото към момента няма събрани данни за придружаващи заболявания. За периода 24 септември, 30 септември, само ще ви дам каква е тенденцията. Тази тенденция не позволява да се направят заключения и на тази тенденция за тази една седмица не може да ни служи за вземането на решения за действия. Съобщавам ви само числата. Общият брой на новите случаи на коронавирус за тази седмица се е увеличил с 1550 пациента, докато увеличението в броя на излекуваните е 767. Активните случаи ги съобщих колко са. Общият брой на хоспитализираните за периода е нараснал с 111, а броят на пациентите в интензивни отделения е нараснал с 15 човека, като те са 44 човека към 30 септември. В световен мащаб потвърдените случаи на коронавирус са вече между над 33 милиона, според Американския университет Джон Хопкинс. От тях оздравелите са над 23 милиона, а смъртните случаи преминаха границата над 1 милион. А в рамките на страните от Европейския съюз, Обединеното кралство и Европейското икономическо пространство за последният отчетен период, 11-24 септември, България се нарежда на 25-то място от 31 страни с заболеваемост 33,3 на 100 000 население и на 8-мо място по смъртност с 1,11 на 100 000 население. Предвид увеличаването на броя на заразените, с решение на Министерският съвет от 25 септември беше удължен срокът на извънредната епидемична обстановка, свързана с разпространението на COVID, читано от 1 октомври до 30 ноември 2020 година. Въведени са временни противоепидемични мерки, всички знаете какви са те, мерките не са разширявани, а новите мерки, които бяха въведени вчера, бяха общо достъпни за всички медии и бяха разпространени от Министерството на здравеопазването. За страната, към настоящия момент, са определени общо 8415 болнични легла за пациенти с COVID-19, от които 7307 за пациенти в неосложнено състояние и 1108 легла за пациенти, нуждаещи се от интензивно лечение. Към 30 септември е запълнен 10,5% от капацитета на леглата за пациенти в неосложнено състояние и 4% от леглата на пациентите, нуждаещи се от интензивно лечение. Един от най-големите потенциални рискове през здравната ни система остава недостатъчният брой на медиците, тяхната умора от началото на епидемията и ежедневно нарастват делът на заразените медицински специалисти. Като те запазват същия темп и тенденция, около 5,6%, какъвто е тя и за цялото общество. Към момента са отчетени общо 1152 заразени медицински специалисти, от които 409 лекари и 387 медицински сестри. Останалите са друг медицински персонал. Към 30 септември, това е изключително важно, общият брой на активните случаи е 227, от които на домашно лечение са 189, 36 са в лечебни заведения и 2 са в интензивни структури. По категории персонал, които са на домашно лечение, общо 189, от тях 78 са лекари, 59 са медицински сестри, 23 санитари, 1 фелшер и 28 друг медицински персонал. В лечебни заведения казахме, че са 36 човека, от тях 15 са лекарите, 10 са сестрите, 7 са санитарите, 1 е фелшера и 3 са друг медицински персонал. В интензивни структури имаме един лекар и една медицинска сестра.
Това е по отношение на цифрите, които имах да ви кажа към настоящия момент. По отношение на учебната година. Данните, които ще ви съобщя, са общо събрани данни от началото на учебната година към 30 септември с натрупване. Броят деца в детски градини, първо съобщавам заболелите с положителен PCR тест. Броят деца в детски градини към 30 е 12. Броят ученици в училищата са 117. Броят учители в детските градини са 14. Брой учители в училищата са 72. Брой лица в непедагогически персонал в детските градини са 49. Брой лица от непедагогически персонал в училище са 20. Под карантина. Брой деца в детски градини към 30 септември 639. Брой ученици в училищата 4043. Брой учители в детските градини 37. Брой учители в училищата 116. Брой лица от непедагогически персонал в детските градини 35. Брой лица от непедагогически персонал в училищата 16. Брой групи в детски градини под карантина 34. Брой паралелки в училищата под карантина 180. Държа да подчертая, че процентът на заболелите ученици, деца и учители е по-нисък от средния процент на заболеваемост или близък до него, такъв какъвто е той за цялото общество, което ни дава правото да направим заключението към днешна дата, че нямаме по-висока заболеваемост в българските училища и детски градини. По отношение на организацията на национално ниво и наличието на лични предпазни средства, обезпечеността на здравната система с лични предпазни средства за нуждите на медицинският персонал е налична на национално ниво за повече от 3 месеца напред, а именно хирургични маски, обезпеченост 3 месеца напред, специализирани маски, обезпеченост 17 месеца, еднократни гащеризони 3 месеца, специализирани гащеризони 20 месеца, ръкавици 3 месеца, калцуни 3 месеца, шлемове и предпазни очила 16 месеца, спирт 3 месеца, дезинфектанти 3 месеца. По отношение на наличието на специфичен медикамент, доказал своята ефективност за лечение на коронавирус, ремдесивир, имаме достатъчно количества, те са разпределени по всички резиита. Заявките за месец октомври са направени и ще бъдат осигурени своевременно на всички нуждаещи се от ремдесивир в страната, така че нямаме недостиг на този препарат, осигурен за абсолютно всички нуждаещи се български пациенти. Това е, което имах аз да ви кажа. Давам думата на доцент Кунчев, той да ви съобщи какви са тенденциите в Европейския съюз, на Балканския полуостров и как стои България сред тези страни. Благодаря ви. След огромния обем информация и цифри, които получихте, аз ще бъда по-кратък и ще се опитам да посоча мястото на България, първо на Балканите и след това на Европейския съюз. Също за Европейския съюз господин министър даде точни данни. Ние сме на 25-то място по заболяемост и на 8-то място по смъртност. За щастие, смъртността постепенно спада и от второ място ние вече сме задминати от една голяма група страни. Мога да ви посоча, ако ви интересува. С най-висока заболяемост е Малта, следвана от Испания, Румъния, Чехия, Франция, Унгария. Ние сме с Хърватска, делим 8-то и 9-то място с еднакви показатели. По отношение на Балканите, за тенденцията първо в Европа, след един сравнително спокоен септември, започна вълна на повишаване на заболеваемостта, която в някои от страните, като Испания,
Франция, Южна Германия, Великобритания, Холандия започна доста по-рано, там достигна и по-високи стойности, но ние също от миналата седмица бележим ръст. Нашия ръст седмично към момента е плюс 57%. Има няколко страни, които са и с по-висок, 127, 80, 90 и така нататък. Интересна е ситуацията на Балканите. Тук имаме много големи разлики между страните. Водеща е Черна гора с огромна заболяемост от 527 на 100 000. Между другото, Черна гора е на второ място в света, след Израел. Израел е с 870, а Черна гора е с 527. Следвана от Босна и Херцеговина 91, Северна Македония 81, Албания 60, Косово 41, България 33, Гърция 40, Турция 25 и Сърбия 12. Всъщност от 10 страни на Балканите с по-малка заболяемост са само Турция и Сърбия. Това беше и причина в новите заповеди на министъра ние да уточним, че продължават ограниченията за влизане на хора и от Израел, и от Черна гора, като добавихме към тях изискването за отрицателен ПСР проба и за пристигащи от Украина, поради около 3 пъти по-високата заболяемост в сравнение с тази в нашата страна. Сега само бих искал да допълня, тъй като много често срещам и в социалните мрежи опити да се каже, че нещо не изчисляваме както трябва, не сме наясно с показателите. В момента, ежедневно, ние отчитаме 23 показателя. Който го интересува, мога да му дам списъка, така че отчита се не само, много често ни обвинява, че казваме болни. Не, не са болни, това са положителни хора. И както и до сега няма особена разлика в тенденцията, от всички положителни около 20% дават някаква клиника, а около 5% имат нужда от медицинска помощ. Няма голяма разлика в това отношение. Но постепенното повишение на заболеваността започна да се отразява и на приема и вие виждате, че дълго време задържахме около 700 и няколко, сега вече сме на 800, мисля, че и 40 бяха, съответно малко повече и в отделенията за интензивни грижи. Така че това е ситуацията към момента, тя не е лоша, но тенденцията е за постепенно повишаване, а ние трябва да го имаме предвид. Когато беше удължено извънредното положение, се задаваха въпроси, ама защо, ама до кога, няма начин при една започваща вълна в Европа и при повишена тенденция при нас, ние в момента да кажем не отпадат всички ограничения, защото нямаме основания за това. Благодаря. Генерал Ботовчински. Да, може да се чува. Изключително подробна информация, която няма как да допълни, освен ако има интерес за армейските структури, защото въоръжените сили все още са по-изолиран контингент, макар и няколко десетки хиляди човека, заедно с учащите във военните училища, представляват един модел за поведение, който може да бъде реплициран и в останалата част на страната. В въоръжените сили разпространението на болестта все още е клъстърно и абсолютно под контрол. От началото на епидемията имахме няколко огнища. Общия брой на заразените е 96. В това число са и медицинските сестри и лекари от Военно-медицинска академия. Техният брой е 46. Имаме 10 заразени курсанти във връзка с новата учебна година. Те пристигнаха в училищата заразени вече. Ние ги открихме, защото активно ги търсим. И в момента всички, които подлежат на карантина, са карантинирани. И проблемите са решени. Най-големите огнища, ще ми извините, няма да казвам точно какъв е вида на въоръжената сила, но най-големите огнища в едно поделение Централна България имаше около 30 човека, в Източна България 16 човека, което представлява повече от 10% от самото войсково поделение. В около София също имаше около 20 човека в две поделения, които представляват около 10% от личния състав. Тези процеси са преодоляни, защото тук не е само важно във въоръжените сили заболеваността.
Ако имаме повишаване на случаите, които биха довели до изваждане от строя на войскова единица, това вече са стратегически загуби за държавата. И нашите отговорности наистина са много сериозни в тази насока. И работим активно. В момента ситуацията овладява. Разбира се, когато бих искал само да допълна нещо, защото докато трябваше изложението на професор Ангелов и на доцент Кунчев, ми направи впечатление, че поне 15% не носят маските си както трябва. И в тази насока бих искал да ви кажа, че на 8 септември тази година в New England Journal of Medicine излезе една статия, която дава общите насоки какво трябва да направим, за да все пак да изчакаме ваксината без да се разболеем. Какъв е шанса в цялата тази ситуация? Шанса е носенето на маски. Защото още 1936 година е установено, че носенето на предпазни маски намалява вирусния товар при тогава, мисля, че вариолно беше инфекция. Да, вариолно. Да. Още тогава е установено. И че тези, които носят предпазни маски, поемат много по-малък вирусен товар и прекарват болестта леко и изграждат имунитет. Това е доказано напълно в азиатските страни, където традицията за носене на маски още от 2003 година, 2002-2003 година с ТОРС епидемията. И дават един много елементарен пример. Круизен кораб в Аржентина, който възниква коронавирус огнище. Издава капитана заповед. Целият персонал носи маски висока степен на защита, а всички пасажери носят хирургични маски, с които виждате и ние сме сложени. В резултат на което заразените с коронавирус 80% прекарват безсимптомно или с лека симптоматика. Докато подобни ситуации в други круизни кораби, където няма така наложена изискване за носене на маски, процентът е точно обратен. Само 20% изкарват болестта леко. Това са само така леки илюстрации за това защо е важна маската, предпазната маска. Още повече то се доказа, че не е само въздушно-капков път, аерозолен път. Самия въздух тук при кашляне, високо говорене, би задържал вирусни частици в аерозолна форма за повече от няколко секунди, както е в капчиците. Задържа се минути и повече. И особено ако не беше проветрено, не се проветряваше помещението, тогава вече става доста наситена средата на вируси. Затова това са елементарни неща. Абсолютно елементарни неща, от които не се умира. Маската трябва да се носи правилно и да се носи задължително в затворени помещения. Въпреки, че вече има публикации за ползата за носене на маски в външни пространства, но все пак задължително е за вътрешни пространства. Но то е отразено и в заповедите на министъра на здравеопазването. Просто едно напомняне. Благодаря ви. Благодаря на генерал Мутафиски. Добре. Въпроси, колеги? Информационна агенция БГНС. Благодаря ти. Значи Европейската комисия предупреди това, че ние сме един от най-застрашените отношения на COVID. Комбинацията, която предстои сега от сезонните грипове и коронавируса, ще доведе ли до претоварване на здравната система? Има ли такава опасност? И съобразяваме ли се с препоръките и сигнала, които идват от Европа? Ежедневно, както ви каза и доцент Кунчев, аз ще го повторя, ежедневно здравен контрол следят над 23 показателя, които са в България и на базата на тези показатели и тяхната тенденция се вземат информирани решения. По отношение на здравната система, аз ви съобщих, че около 10% от леглата са заети и около 4% от леглата в интензивните отделения. Да,
и ще има тенденция на повишаване на заболеваемостта и на постъпващите в лечебни структури, но към настоящия момент здравната система е готова. Разбира се, ние не можем да живеем цял живот с ограничителни мерки, затваряне и така нататък. Затова трябва да свикнем да живеем с мисълта и разума за наличието на коронавирусна инфекция, както в България, така и в света. И да си изградим навиците, които ние сме ги разписали в заповедите, а именно носене на маски в закрити пространства, мисля, че е ясно на всеки един здравомислещ човек, кое е закрито пространство. След това да спазваме разумна хигиена и дезинфекция, да спазваме правилата за социална и физическа дистанция, метър и половина, отстояние един от друг. И разбира се, ние като институции ще следим за спазването на тези правила там, където, разбира се, те не се спазват, ще бъдат налагани съответните санкции. Именно за това, чрез вас, искам да отправя апел към всички хора, които ни гледат и слушат в момента. Най-важното е да се носят маски на закрито и да се спазва дистанция, която е от метър и половина между хората и съответно дезинфекция. Може ли само да допълня? Да. Това, което цитирате от Европейския център за контрол на заболяването, отразяваше ситуацията през август и излезе през септември, когато България беше на второ място по смъртност след Румъния. В момента сме на 8. Не казвам, че е кой знае колко добро, но то отразява една доста по-стара действителност. Един въпрос, известник Мари, за продължение на отговора на господин Кунчев. На какво давате този факт, че сме сред личности, извинявам се, като брой заразени, но като смъртност сме на доста така неприятна позиция? Тази огромна разлика в класирането ни в тези категории. На какво давате? Благодаря. Въпросът ви е много важен и много сложен. Първо, защото за да имате правилни изводи, това означава, че трябва да анализирате голям брой данни и то за дълъг период от време, с който ние не разполагаме. Отчитаме доста фактори. Като започне от възрастовата структура на населението, от обща заболяемост, от други заболявания, които допринасят за по-високата смъртност, където определено ние имаме проблеми, и свършим до това колко бързо и на време достигат болните до болниците. Отчитаме, че всеки един от тия фактори вероятно има отношение, поради което работим в момента, аз в събота ще бъда на среща с общо практикуващи лекари и да някакси малко да тяхната роля да подчертаем в този процес, защото тези хора трябва да достигат болниците достатъчно рано, на ранен етап, за да могат да бъдат лекувани ефективно. И в тази връзка с учение на Нюс, извинявайте, само да към смъртността да допълня. Имаме ли, понеже казвате, че следите доста показатели от 23 минута на дневна база, имаме ли данни какъв процента на смъртността в интензивни отделения или процента на излекуване след интубация и съответно и ми е професор Матричински, той ми отговори, сега и към всички останали. Мислиме ли, ако е ниска успеваемостта, тя очевидно е, да включи машиния ЕКМО, имаме ли повече от две и така, това ми е въпрос. Въпросът е изключително сложен, наистина, за да се направи такъв тип анализ, за който говорите, е необходимо да мине достатъчно време. По отношение на личните ми наблюдения в лечебните заведения, това, което съм видял с очите си, наистина пациентите, които се интубират, много голям процент от тях загиват. Тук нещата зависят предимно и основно от времето на постъпване на пациента в болнично заведение, т.е. кога започваме да лекуваме пациента, изхода от заболяването, имам предвид леталния, зависи от кога пациента постъпва в лечебното заведение на първо място, на второ място каква е неговата възраст и на трето място какви са неговите придружаващи заболявания. След това вече в
всички грижи, които се осъществяват в интензивните структури, особено в София и в големите университетски и областни структури, определящи болници в страната, те са на изключително високо ниво, бих казал европейско ниво, така че изхода зависи от тези фактори, които ви казах преди малко. А по отношение на... имахте още... за машините ЕКМО. Към началото на епидемията в средата на март, по данни, които имах тогава, към този момент, разбрах, че в България имаме две или три такива машини. Едната беше в нашата болница тогава и имаше проблем по отношение на снабдяването с тези машини към онзи момент в европейски и световен мащаб, както на машини, така и на консумативи. Сега такъв проблем с снабдяване няма. Имаме готовност за използването на такива апарати и консумативи имаме там, където това се налага. Към настоящия момент не сме имали такива нужди. Държа обаче да подчертая и следното. Имаме и доста голям процент на пациенти, които са били интубирани и са излекувани след дълга и продължителна белодробна вентилация. Да не оставаме с впечатлението, че всички, които са интубирани, са обречени. Да, такава обреченост няма. Там този процес беше изключително дълъг на дълга комуникация и анализ от различен вид експерти между двете министерства, Министерство на здравеопазването и Министерство на образованието. Този процес продължава и в момента. Той стартира, мисля, че беше началото на месец август, с една съвместна междуведомствена група. Тогава се обсъждаха няколко насоки. Министерството на здравеопазването в насоките, които ние настоявахме и продължаваме да отстояваме, че всички, които присъстват на закрити пространства, трябва да носят маски, включително и учениците в класните стаи. След дълъг дебат в тази работна група между експерти, родители, психолози, представители на децата. Имаш, най-общо се очертаха две родителски организации. Едните бяха за носенето на маски, другите бяха против носенето на маски. Синдикати на учителите, експерти в двете министерства се стигна до решението за следното. Подхода към училищното и детското образование, т.е. в детските градини и в училищата, да бъде унифициран и той преследва следните цели. Децата, които са в един клас, се разглеждат по принципа на така наречените пашкули, мисля, че беше. Да, балон, пашкули и така нататък. Тоест, те представляват една единица. В клас тези деца по време на учебно занятие те не носят маска. Учителите, които влизат да преподават в този клас, когато са един единствен учител в началното образование, той може да носи маска, може да носи шлем. Въпросът е, че вчера пуснахме указания, кои са ефективните шлемове, какво трябва да представляват. Може да не носи, ако влиза само в един клас, както е в по-голяма част от началното училище. Именно за това, когато има положителен случай на ученик или учител от този клас, карантината важи за цялата тази единица и тя е 14-дневна. В останалото време, когато този клас напуска стаята или ограничението на тази клетка, балон, пашкул или така нататък, в общите пространства
маската е задължителна, за да няма предаването на тази, нека да го наречем, на тази затворена структура на други идентични на нея структури в коридорите, в общите пространства. Затова се говореше в хода на тази работна група за плаващи междучасия, за терени, които да са на определени в общите пространства. Така че това са основните принципи, които сме следвали за носенето и неносенето на маски на децата в училищата. Знаете, имаше голям дебат, че това ще притесни децата. Имаше хипотези изказани, че ще намали кислорода, който те получават и той е необходим за тяхното съществуване. Искам да ви кажа, че тези твърдения и хипотези не са потвърдени в медицинската литература и в достъпните данни в световен мащаб. Напротив, ако това беше така, всички ние като хирурзи до сега щяхме да сме с трайни последици от хроничната хипоксия, в която изпадаме по време на упражняването на нашата професия. Така че това са несериозни неща. Дали запазват другия път, че всяка област решава, но какъв критерия точно ясно? Трябва да се затягат мерките при какви стоят. И още един въпрос, има ли нужда някъде в страната да бъдат командировани медицински специалисти? По отношение на първия въпрос за затягането на мерките, доцент Кунчев ви каза, че следим 23 показателя. Не можем да направим алгоритъм, който да включва тези 23 показателя и той да е еднакъв и идентичен за всички области в страната и за цялата страна като цяло. Нека да ви дам пример. Ако сложим дадена цифра, дадено число и над това число да кажем, че всички, които са над това число области, трябва да бъдат карантинирани или увеличени мерките, а такива все още не обсъждаме, това не би бил обективен критерий, защото има изключително голямо значение дали тези числа касаят определена затворена група, така нареченият клъстър, за който говорихме, или са дифузно разпространени в съответната област. По отношение на децата в училище, в момента разработваме и мисля, че вече сме готови с нашето предложение към Министерство на образованието на конкретни числа в хода на есенния сезон, с които да можем да ни служат като отправна точка за вземане на решение на чисто областно ниво. Да, областните медицински щабове имат, областните кризисни щабове имат възможността да вземат решения, които касаят конкретното населено място, т.е. конкретната област от страната. Вчера проведохме видеоконферентна връзка с всички районни здравни инспекции от страната, където в хода на тази дискусия унифицирахме подхода си към всички лечебни структури, към всички училища, към всички части на нашата държава, където имаме или нямаме епидемичен взрив или епидемична обстановка, по-различна от общата в страната, т.е. ако имаме някъде взрив и така нататък, какви да бъдат нашите поведения, така че във всички части на държавата те да бъдат унифицирани и еднакви. По отношение на наличието на командироването на медицински специалисти и изпращането, ние ежедневно правим такъв тип организация. Последното, което сме направили, касае болницата в Гоце Делчев, където имахме проблем с медицински специалисти в областта на анестезиологията и реанимацията. И колеги от Света Екатерина, тук разбира се искам да поднеса благодарност на ръководството на Света Екатерина, лично на професор Начев за усилията,
които положиха, за да решим проблема на болницата в Гоце Делчев. Правихме среща с директора, така че това ще се случи. Вчера в хода на разговорите по отношение на вашия въпрос проведохме така по-дълъг разговор с директора на РЗИ Бургас, доктор Паздеров, където трябва да се създаде допълнителен тип организация в самата област предвид повишената заболеваемост там. Тя е направена. Имаме постоянен контрол и постоянно подпомагане в този организационен процес по отношение на РЗИ и лечебните структури в страната, като целият там областен щаб работи в изключително добра комуникация помежду си. Извините, прави ли сте поверка, защото не е вярно, че само анестезиолози не достига. Там половината са 100% даже инвалидност, няма медицински сестри, фиктивно назначени лекари. Прави ли сте поверка или така, каквото те ви кажат, ви добрият? Въпросът ви е много по-голям от начина, по който го задавате. Този въпрос не касае само болницата в Гоце Делчев. Този въпрос касае много лечебни заведения в страната. Проблемът не е само в тази болница. Проблем има в много общински болници, в много малки болници в страната. Отговорът е да, правим такава проверка. Там, където можем, не казвам, че в момента проверяваме болницата в Гоце Делчев. Не, водим ежедневни разговори с много директори на лечебни заведения и искам да ви кажа, че този проблем ще продължава да се задълбочава. И именно за това мерките, които сме предложили, са следните. Увеличихме броя на приемането на медицинските сестри от тази година като национална политика в тази област. Друго, което направихме, повишихме заплащането в областта на болничната медицинска помощ, като анексирахме цените на клиничните пътеки с оглед това да рефлектира върху увеличаването на трудовите възнаграждения в лечебните заведения, за да може тази професия да стане малко по-атрактивна. По отношение на общинските лечебни заведения беше отпуснат допълнителен финансов ресурс от 6 милиона лева, който беше добавен към наличните към началото на август финансов ресурс, от 13 милиона и станаха 19 милиона. Съвместно с Националното сдружение на общините направихме разпределението, тъй като те са собственици на тези общински болници. Вчера проведох разговор с доктор Тотев, който е председател на сдружението на общинските болници. Днес отново ще се чуем, за да му кажа за разпределението, какво е направено от Националното сдружение на общините. Така че ежедневно влизаме в такъв тип комуникация и тя е ежедневна. Извинявайте, само да довърша тази въпрос, наистина е много важно. Тези болници ефективно водят лекари, които са включително 100% инвалидност и по този начин запазват категории и източват здравна каса. Вие колкото пари да им отпускате, се тая. Там няма персонал. И той е фиксиран. Само искам да припомня, за да бъдем максимално коректни към всички. Нека всеки да задава по един въпрос. По отношение на това, което казахте, моля, дайте ми конкретен сигнал и аз ви обещавам, че той ще бъде проверен. Вижте ли казвам, имаш данни, посъдяват ли са пациентите, на които се прелива плазма, който проследява и какви са изводите направени от това? Аз мисля, че това е отговор. Това ми е въпрос с медикамента, върху който се работеше в БАН, който се използваше в ветеринарна медицина. Къде стигнат там? А там БАН ти. Ти за плазмата. Плазмата, лечението с плазма има най-голям опит в Военно-медицинска академия. Броя на прелетите лица до сега са 19. Разбира се, ние сме изпращали плазма само за последния месец в още 5 лечебни заведения в цялата страна. Много е малък броя, за да се правят кардинални изводи. Не веднъж сме казвали, че медицината, съвременната тенденция в медицината е медицина основана на доказателства. На 19 или 20 или 30 случая изобщо не могат да се правят такива
обобщение за България. Но иначе в световен мащаб се залагаше големи надежди на плазмата и продължава да се залага на големи надежди, защото ние нямаме други медикаменти, или поне сигурни медикаменти, които да повлияват развитието на болестта, свързана с заразяване с COVID-19. Само секунда, колеги. Имаше още един въпрос и последни два въпроса, защото времето напредва. Аз ви казах 30 минути, станаха 45. Вие имате предвид, предполагам, медикамента Ивермектин. В момента проучванията все още продължават. В Министерство на здравеопазването няма входирани документи за финализиране на проучванията с заключенията. Така че тогава, когато те бъдат входирани, разбира се, вие първи ще получите информацията. Последни два въпроса. Затова има рези. Преди да отговоря на въпроса ви, искам да изкажа личните си благодарности към всички работещи в регионалните здравни инспекции. Направих го и вчера. Те са изключително всеотдайни хора и въпреки своите натоварености и умората, която в момента ги преследва, никой от тях почти не е излизал отпуски през лятото, всичките обиколки и страната, които направих с всички тях. Голяма част от тях не са почивали. Не знам какво разбирате под проследяване на контактните. Проследяването на контактните е процес, който е изключително сериозен и той се извършва от всички РЗИ-та. Да, колкото са по-голям брой заразените, толкова това ще става все по-трудно и по-трудно. И това не е само в България, това е в целия свят. Така че, да, ще бъде по-трудно проследяването, но РЗИ няма да спрат да работят. Напротив, просто трябва да свикнем да живеем с това заболяване. Увеличаваме времето на експозиция, не може да бъде странно. Разбира се, там където има нужда и необходимост, РЗИ-тата имат възможност да наемат хора на граждански договори и това се случва в РЗИ-тата, които осъществяват граничният контрол на контролно-пропускателните пунктове във всички в страната. Може би в седмицата ние правим на седмица или на две такъв тип видеоконферентни връзки с всички РЗИ-та и отделно с директорите на РЗИ-та, там където има нужда и необходимост от допълнително финансиране, Министерството на здравеопазването осигурява допълнителният финансов ресурс за това. Канал 3 и приключваме. Да, благодаря ви, министър Ангелов. Моя въпрос е свързан с вашето изказване. Казвате, че сте говорили с доктор Неделчо Тотер. Доктор казва, че са силно завишени изискванията за разкриване на инфекциозни отделения в общинските болници. Предвижда ли се някаква промяна в такава насока? Работи се по въпроса. И другият ми въпрос е към доцент Кунчев. Кога противогрипните ваксини за възрастните хора на 65 години ще бъдат в кабинетите на личните лекари? Благодаря. По отношение на първия въпрос, изискванията за разкриване на инфекциозни отделения са еднакви за цяла България. Те няма как да бъдат различни за общинските болници, тъй като хората, които живеят в общините, са еднакви като всички български граждани. Те трябва да получат същата адекватна, равна по обем, по компетентност, навременност и така нататък медицинска грижа. Тоест, те трябва да имат същия достъп, същото ниво, същото качество. Затова не може да намалим нивото само и само за да съществува инфекциозна структура. Отварям една скоба. По отношение на COVID, ситуацията е малко по-различна заради епидемичната обстановка. Ние сме разрешили лечебни заведения, които имат инфекциозни структури или имат пулмологични отделения или някакъв тип структура, която може да се обслужват пациенти с COVID, те да сключат договор с съответната здравна каса, районна или
със съответната районна здравна каса да осъществяват тази дейност, когато имат сключен граждански договор с консултант-инфекционист. Сент Кунчев за грипната ваксина. По уверение на фирмата, с която Министерството има договор, половината от 180 000 дози трябва да пристигна в средата на месец, на този месец, на октомври, а останалата половина в началото на ноември, така че да имат възможност общо практикуващите лекари да обхванат хората, които са записани при тях. Колеги, благодаря ви, приятен ден! Показахме ви наживо първия брифинг на Националния оперативен щаб за борба с коронавируса след няколко месечна пауза. Да обобщим, актуалните данни за COVID показват 286 нови случая при направени над 4900 PCR теста. От изнесените данни от здравния министър Костадин Ангелов стана ясно, че няма по-висока заболеваемост в училищата и детските градини. Ежедневно обаче нараства дела на заразения медицински персонал. България се нарежда на 25-то място по заболеваемост в Европа и на 8-мо по смъртност. По отношение на заетите легла в болниците стана ясно, че 10,5% от капацитета на леглата за пациентите с неосложнено състояние е запълнен и около 4% от капацитета за пациентите с интензивни грижи. Но още от акцентите от брифинга може да откриете на нашия сайт. Очаквайте и в емисията ни в 12. Сега останете с Мария и Стефани. 100% будни. Разделяме се. Довиждане.